Здравейте, банда и добра дошли в Комери Клуб новините. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Николай Банков. Добре дошли, пичове. Започваме новините много ударно, защото Ники, Господ да пази президента. Ръката по-леко, по-леко, че да. Вече има и, и има и а, такова визуално разпознава. Стига, бе. Да, бе, човек, вече. Аз не мога да се протегне, трябва да се протягаше е така. Така. Е, бас, май. Добре. А, така, който все още не е. Не Лилия разбрал... Лили Иванова е родена в царство България. Живяла е по комунизма, след това е живяла в, всякаква всяка република България, но най-вероятно може да сега може отново да стане в Царство България. Т.е. където... Виж, пълен кръг може да направи. От Царство България в Царство България. Който ме е разбрал, господин Трифонов, вчера направи изявление. Успя отново да излезе на кавара в нашия подкаст. Това е горе-долу, да си накавър в нашия подкаст е горе-долу като да си накавър в Newsweek или в... Лице на, лице на годината. Да. Но има нещо интересно. Той... А, сега, преди да стигнем до главната новина, той изригна с няколко поста преди това. warm-up правеше. А, може ли да прочита а, един... Да, Давай, това чути. е статус от четвъртък. Един ден преди, големия, преди голямата бомба. Така. А сега искам да кажа нещо на колегите журналисти. Уважаеми колеги, наричам ви колеги, защото аз съм и аз съм взел хиляди интервюта и затова смятам, че им че да ви наричам колеги. Така че, да уважаеми кажа, колеги. Да кажа нещо. Само съгласен съм, смятам, че е по-журналист от 90% от другите журналисти. Ние журналисти ли сме? еми, разбира се, че сме. Значи, ние имаме... А около 1500 до 2000, между 1500 и 2000 епизода на подкаста. И, и казваме повече новини, отколкото Ива Николова и Недялко от 24 часа. Смисъл. И сами, сме ги, сами, сами ги раждаме материалите, не е както тях да четем само едно аутокю, защото не си журналист, ако само четеш шибаното аутокю, какво излиза. Е, т.е. аз съм... Драги, добре, аз съм и стендъп комиант и журналист, така ли? Еми, абсолютно, да. Е, Иване. Журналиста Ники Банков. Е, добре, Иван колега. колега Журналист, моля да чуем остатъка така, от, от колегата, от колегата Три, Трифонов, да, който ни е колега на много фронтове между другото, ние <сък> сме. <сък> така. Да? така че, уважаеми да. колеги, нека си представим, че по понова стълбище за Тлена Бориславова вървях аз. Аз бях този, който и бръкна под полата. И също така, нека Чакай, си представим. Той май си го е представил това. Май иска да му се случи. А, е, слави, не мисля, да трябва да се наведем много, за да бръкне под полата. Не, той може да е просто 3-4 стъпала по-назад от Киро. По, Киро пом... се е качил съвсем напред. Слави може, без да се е качвал на стълбите, просто е не, така цак. Помниш ли, имаше а, Слави едно време, а, манекен, не манекенките, магданките. Яките ги носише една, имаше една, как скаше. И дето имаше едно меме, една снимка. Загазали, Фашто ги, то се више как е фанал газа. Даже има снимка, боми, може ли да нам... Не знам дали. Има Слави, държи ако напишеш Слави Гъс Ам, Магаданск, а ще излезне. излезе. е и той се жартира тук и се изтаковал, и той е хванал така. Аз съм чел книгите на Слави, той е много гор, че много ги е бал едно време между другото. Аз съм учел за стърчането, той не ми говори там, че ги е любил. А, не, любил не, не, е, е бал, е моля. от чат си казва, аз между другото съм се наиграл, от супер Но, съм Право неща. Е така си казва. Еми, Няколко е, пъти. Аз съм се наиграл. Може да означава много работи. Еми, значи едно нещо. Боми, къде, беше, къде се беше хвалял Слави? Май в неговата рубрика, която Краси Радков я водеше там за златната рибка. Или какво беше? Да, мисля, че и там са го ебавали, че Баяги е поебавал. А, Слави държи за газа, ако се напише, мисля, че не излиза ли? Тя една и ми на фанала. Е, такава, тя е облечена като някакво патенце си направила. Така, и то е хванал. И е хванал ръката и то се е смъкнали гащите. И се смъкна, и то е направ... Директно за... я държи. Така. А... Направо е захарно петле. Ли? Захарно петле. А, представете знаеш ли, ти, как... че за тлена Борислава Знаеш ли парага? как е захарното петле? Как е захарното петле? На захарното петле нали има пръчица? Да. Къде влязва в пръчката? <laughs> в захарното петле, близи, я държиш. А... Зелена Бориславова, вървях аз. Аз бях този, който и бръкна под полата. И също така, нека си представим, че аз бях този, който ръга журналист в ребрата, докато ми задава въпроси. Дали вие щяхте да имате така милата, щадяща, компромисна и почти нежна реакция спрямо мен, каквато имахте, не знайно защо, към Кирил Петков. Ако аз бях този, който бърка под плата, тъй така, така и тук обяснява, нали? Всички са срещу мен. Само да кажа, господин Трифонов, ние не бяхме така мили към господин Петков, така че сега имаме право и към вас да не сме толкова мили. Ама никога не сме били и у... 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 Ужесточени, така е, е, бавахме се, защото сега Киро в личния си живот най-вероятно... Срещу, срещу слаби тряска. не сме били... Ам... Той каза... За личния му живот не. нищо не сме го ябълкали. Е той казва, за че обвинява жур... нашите другите колеги журналисти, че са били супер нещадящи спрямо Слави. А, а ние не сме били нещадящи, ние да. винаги сме били. ступахме на 10 кава, айде сега. Настига, че вече ни гледат повече, отколкото неговата телевизия гледа. Абе, това. ли си, че ще го кажеш някаква. Кое? че ни гледат повече, отколкото гледат Е, да, в... За съжаление, не, online. че ние сме се издигнали толкова на високо, а просто той милия пат на толкова Ти говориш за онлайн а, пространството, обаче. Да, да, да. Е, а не и за на живо. Е, тия мъртвите души не ги броим. Баба ти, броим за зрител? Иване! А, така да, бъде за зрител. Добре, значи... Ама тя гледа Додо, между другото. Сериозно ли? Да, не гледа Слави. Между Слави... Майка ми гледа, и... са Между Слави и Додо, 90 кусур годишната ти баба е предпочела Додо. да, защото в него вижда младежа. Разпознала е себе си. Ами тя... Бабите, в един момент, според мен, искат да видят младото. Знайки, че си отидат от този свят, те искат да видят какво на кого остава този свят. Да видят младата кръв, надеждата. Пра баба ми пък искаше слаби, да гледа дърпи бабички и дядки. Така, и, народни танци гледаха и... много. добре, когато Слави каже... А... Чакай само, Додо трябва да му кажем малко повече народни танци да друсва в Що? да хване по здрава баба Той в, в началото нали, беше почнал една рубрика с една баба Гинка ли беше? <сък> Той така е хванал баба ти, баба ти да. се разпознава в тая бабичка. И, и, и го оставиха това бабе между другото, не знам защо го оставиха. Трябва го питам, трябва го. Как ще бе? Боми, Ама, ама, бабите са кефанат. А и тя не беше много баба, тя беше сигурно на 65 години. Тя колко тебе. бе. Боми, давай на микрофона, като имаш коментар, нещо, като казваш. Така, и та новина беше, а, сега, когато Слави каже, мен това ми е интересно, когато Слави каже в статус, ако аз бях бъркал под налена а, полата, това достатъчно ли е да се замисли човек, абе, то наистина ли е бъркал? Защото, примерно, сега, Слави, ще тръгна ли? Брат, да... аз съм гледал видеото, правихме с теб коментар. Смятам, че е бръкнал. Смятам ли, че това е нередно спрямо жена му? Да. Смятам ли, че е нередно спрямо Република България? Не. Спрямо Република България. Как това наврежда на Република България, бе, Иване? Е, наврежда, защото ти не, не вземаш голям специалист в твоя кабинет, а вземаш някаква мацка Бил за, Клинтън траши за, да, за разплод. Бил Клинтон трябваше да съсипи Америка, е, той човек. Еми, той беше един от най-неуспешните президенти как ще рам, най заради това, заради Напротив, това случай. направи два мандата, изкара два мандата. Почти импичмент. И има, и има по-голям рейтинг. Мисля, че заедно с Обама имат най големия рейтинг последните 20 на години. И най-накрая жена му е за малко. И деканите. не само това, и жена му щеше, не само, че ни го оставим, почти напред президентча. Я, yeah, mm. така, че... Дали ако не беше Бал Моника Луински, ще ще тя да стане президентча? Дали това не е още шум за въртане около тебе и, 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 и Хиларито се оказа като добрата майка, прощаваща а, истински човек? Или тя зла, защото се прави на щастлива, въпреки че не е щастлива? Тя прости, тя е. За мен, в мен, нейният имидж е развален от това нещо, защото щеше да бъде окей okay имиджа, ако е казала да, уважавам президента Клинтон, но заради личния му живот искам да се разделя с него и да бъда самостоятелна жена. Много мъже си казали, моята също ми прости е вела на това <laughs> И е взела много гласове. Добре, хубаво. Давай, Давай, дочитай там. Така, субе. ми няма, това беше общо взето. Има нататък с стандартните му работи от типа на аз съм така. А... сега, ще пускаме ли реалния статус от видеото или не? А, не, не, няма ще да го Всичко сте видео, го видя, с... защото няма звук. Всички сте го видяли. А, то стана супер следващия ден, след като публикува това, публикува едно видео, в което общо взето казва. Омръзна ми, аз бях в политиката и се нагледах на као, на мизерия, на зад В тази политика аз не искам да участвам. Виж само, дори не ти трябва да знаеш какво говори в момента. Не ти... Аз омързих се, не искам повече да участвам в това нещо. Трябват нови хора и нов начин на управление. Затова смятам, че България може единствено да просперира, ако бъдем Президентска република. Затова ние ще организираме един референдум, в който вие суверена да кажете, искате ли да бъдете управлявани както до сега, или да бъде с ново нова, да има президентска република, където един човек да бъде отговорен за действията си и вие да го избирате, кой е този човек. Всички са срещу нас, ние сме с вас. Ще ви подкрепим в следващия... Ще да бъде... кажа на господин Трифонов, че е малка вероятността да го изберат за президент на Република България. Кой да избер... Ма ти мислиш, че това го прави, да го изберат него Е, ли? Не, ама не, така Чове... имплаева. Вкарва, няк... вкарва някаква доза спекулация, че може бе, Иване, да не бъде той. Не той ни дойде в парламента, бе. Еми да. Той е президентството. Президентството е по-високо. Президентството на президентството си да имаме президент, който е цяло виртуален. Значи идва ти тук Макрон, идва ти Путин. Това е. Аз. Това, че не съм влязъл в президентството, има си глоба, платил съм я. Така че. <tül Kopf việc shower"> който ме е видял, трябва да ме е <съща> види къде съм, той, знае къде съм. Видя. Той знае къде той съм. Къде... си, Путин иска среща с него и трябва Путин да се качи до диванчето на ръце. Той ще бъде като кастинг кауч, това бе. Там ще изредят изредат Путин, Макрон, това онова. <съща> а, не, а, добре. Аз, мисля, аз не мисля, че Слави, моето променение е, че а, Слави, това може да се тълкува по много начини. Едното е да усеща, че губи а, възможността да хване 4% и иска пак да завърти на играта около себе си. Другото е, иска, нали, дока... те са в момента с Радев в какви отношения са и са в добри отношения, нали? Според мен са в най-добрите възможни а, отношения, така. защото само партията на Слави се е изказал ласкаво към новия служебен кабинет. Да. Еми, иначе са стопли отношенията с Радев. И може би той поиска по някакъв начин да помогне Радев да бъде. И Саша Даянски, пусни на Саша Даянски Мемето, Боми. Саша Даянски направи меме че да го имам. Слави Трифонов. Новия му спонсор. Както да боми, той сега ще го изкара. Че аз а, ще го видя. Ще го видя в... Добре, извинявай. Говори на микрофона, като имаш нещо. За Каза, че правим стреса, Иване. Да бе, ама да Или чуят хората. Да... А, Ето е го да... мемето на Саши Деянски. А Аз заплата.ру а, Димек, че е купен от Русия, слави, че работи с е, тях. Да, така за Саш Дянски Така... Автора така искал да кажа. Автора така искал. Оста, Защо... Оставено на интерпретация. Да, защото той най-голема му рекламодател беше заплата. Заплата. Заплата, БГ. Така ли? Да. На... А, ясно. Окей, затова не го загрявам. <laughs> да, и сега Uh, спонсора за Платаро. Ами, така... какво казват социологическите поручвания? Бе? Ако случайно се направи допитване до суверена, дали България сака да види президентска република? 6%, Кошка? 6% казват да. да. Монархия? По-малко хора. <същи> е, ако беше по времето на Симеон, когато се беше. Значи, преди Тогава да се върне Симеон. Може ма... да направи. Ей, Симеон, защо беше толкова тъбло? Що не направи преди това един референдум за монархия, и той ще бъде монарха. Много е дърт, нямаше да доживее да стане монарха. Не, ще, ще тогава според мен хората ще... Знаеш колко е дълъг процес, брат? Първо, правиш тоя референдум, нали, примерно половин година, докато го организира. След това, докато мине там през парламента, не знам си какво, още половин година. След това свикване на Народно събрание. Възможно велико, е... Чакай, Велико траса, а, на Велико народно събрание. Възможно е Великото народно събрание да заседава до безкрайност. Тоест, те могат примерно две години да. Защото президентска да три република е много общо казано. Те са много неща. Една е президентската република в Штатите. Съвсем друга е, да кажем, в Русия. Тя даже не е президентска, ми е полупрезидентска, нали се води там нещо, както е във Франция. И това са много неща. ти трябва по е процеса. Значи от, от, от парламентарна да минеш към президентска. Това, това е. Бф, мисля, че само Швейцария може да си го позволи. Абе каза, искате ли президентска? Аз искам. Той е точка. Що е? Слави може. Той каза, ще изпрати Македонец в Луната, а на... в космоса Северно-Македонец. Да. Кое е по-трудно? Да се изпрати Северно-Македонец в космоса или да се събере Велико Народно събрание, което да. Македонец Измисли. да изпратиш в космоса, в момента можеш да го направиш за половин милион долара. Да. В България да направиш Велико народно събрание, мисля, че с по-малко пари. Вече като гледам рушветите как вървят, са паднали съвсем цените. Колкото се вдига на сиренето, толкова рушветите падат надолу. Так, както и да е. това е просто безумно. Не от гледна точка. Аз кой съм да казвам дали ще сме парламентарна или, или президентска. Просто съм човек, който може да ти каже, ние не можем да си позволим промяна на системата. Абсурд е човек, това. Ние не можем да изберем човек, който да промени системата. Ние правителство не може да изберем в момента. Плюс това, ако бяхме президентска, какво щеше ще да се случи? Ако сме мажоритарна мъжи... система, Герб щеше. Ще само, само едни избори нямаше да е Бойко президент. Всичко друго, Бойко си е президент от всякъде. Да, ами за не, да, това е опасно. Това е наистина опасно. Отделно, ако толкова само мажоритарното се гледа, ти представяш си тогава пък какви купувания на гласове ще бъдат? Чакай, защото... чакай, чакай. Не, не, чакай. Момент сега. Момент. Какво казваш? Защото аз съм за президентска република. Добре. Какво а, но какво имаш предвид? А, така, гласува се за през... Имаш да кажем 15 президент. Добре. Да кажем на първо място ти е а, Бойко, на второ място ти е Кирил Петков. Така. Добре. Съответно се прави балотаж. И сега са Кирил срещу Бойко. Сега, те, които са гласували за Бойко, Паша го гласуват за Бойко. Сега те, които са против Бойко, т.е. всички, които са гласували за другите, се обвиняват заедно с Кирил Петков срещу Бойко. И тогава Кирил Петков всички, има реален шанс. Те, които са гласували за другите, без за ДПС, без за. Не го знаем не това. Не, не го е знаем това. Не го знаем това. Ето виж какво стана при кандидата на Бойко, Цецка и Радев. Значи Радев е колоняга. Колко хора по принцип. Гласуват за комунистите. Да, много ма, малко. Радев когато... се е запорирал позициите. Рад... Радев си е Радев. Радев, Радев си е, не е да, стандартен комунист. Признаваме. Е летец, издигнат от слави, а, както всеки един в тази държава. Шушумига е Радев голям. Ами е издигнат от слави, между другото, в тази държава. Ми, само ние не сме така, издигнати от слави. Така. А, Царя е издигнат от Слави. Бойко издигнат от Слави. Да, бе, това сме го говорили. Значи Иван Костов го издигнаха те. Не са и го свалиха. А, да, след те, го, това. Да, да, те скараха да Костов. Значи 97-а година на протестите, да, те Костов. бяха главните, които да свалят Жан Виденов. Качиха Костов, след това качиха царя, след това качиха а, това бойко. След това качиха а, свалиха Бойко. И качиха се те за два месеца, за три месеца. И накрая Слави си качи президент. Има си в момента президент. И в момента Слави питаше прави референдум. Искате ли президентска република? Точно така. А, кажи ми кафе. Кажи ми сега, аз защо да не се хвана на един бас с тебе, че ние в един момент ще бъдем президентска република. С... Е, бих го този бас. С, с а, президент а, Радев и а, президент в Сянка Слави. Добре, хващаме бас. Аз Нямаме казвам, че време... следващите 10 години. Е, да. Айде okay. за след 10 много е години. Дълго, много е, е дълго. е дълго. имаме време. Колко? Ма не трябва да за пари, Трябва защото трябва да за 5. 10 протокали. Каквато е стоеността на 10, 10 кг протокали. <сълът> Ай, ще се хванем. Виж сега, ще рискуваме двойно. Веднъж вземаме баса и втори път се хващаме. Примерно ти си казваш, бе то сигурно тогава 10 000 лева ще бъде колкото 10 000 е, че Ай, спи, да. с 10 000 лева. Ами ако има девалвация... Да, е, мамата си е бал тогава. Ако има девалвация, първо и аз Се... Искат се са големи топки за, за басове да се хващат. Да. Което ми напомня, не си платил 30 лева от баса все още. Още 30 лева, чакай ми случайно. Че... Това да. са ми. Който не знае, Ники Банков се хванам с мен на бас, че правителството предишното няма да падне и само няколко месеца по-късно правителството пада. По Чиста падна. случайност в джоба имам точно... 30 лева. Ни повече, е да, ни по-малко. 5 лева черпя да имаш. Не, не, 5 лева червам. на боми мисля, че и за клуба. Ама на теб ти трябва. А, ти си с боми, значи ти трябва. Добре, да Остан... къде ги остава? Не, е, те си твоя извини. В каната. Добре. Каната за басовете. Е, виж, пичове пич, пич, тълпът не ме бе лаутнаха. Ще дарим, като станат още повече парите, ще дарим за нещо добро. Да, а какво ти мнението за... А, защо мислиш, Слави го предлага това, бе? Е, въпросът ми е такъв, нека да го задам така. Слави не е тъп човек. Ако говори за война в политиката, той няма как да не е знаел какви са войната в политиката по-добре от всеки друг. А, той е, На него не му, той дори не е влизал в парламента, нали? но на него не му трябва за да е, в политиката да има официална титла като депутат, за да знае какво става там. Защо изведнъж, ако той, е винаги, ако той е смятал, че това е начина, защо сега го казва? Казвал съм го хиляда пъти. Действат по някакъв план. И този план е да се правят, да се хвърлят кърфишеци. Боми? Кърфишек ли е това нещо? <съква> а, да, Те, а хвърлят кърфишеци, Веники. Това е поредното. А, ще сваля правителството, защото Македония не макефи. И просто не знам неща, от, за които от, да се хвърлят. От всеки един политик, министр, председател, аз съм го поставил там, аз съм го издигнал, но чак сега разбрах последните няколко месеца каква лаенария и мизерия е политиката. И, и смятам, че основният проблем на политиката е това, че президента има малко права и трябва да сме като в а, Америка. Съответно, искам референдум. От предишния ми референдум беше много успешен, защото всичко, което го направих и го гласуваха хората, то се сбъдна. Ние ще направим ли също и хаос и сенат да има. Еми, зависите а, са много работината. А само да, са... да ви кажа, че според статии в интернет а, Слави не, ням, няма как на референдум да бъде поставено такова решение, защото на референдуми могат да се поставят а, въпроси, които са от национално значение и в компетенцията на Народното събрание промяната на управление на държавата не е компетенция на Народното събрание. А чия компетенция е, знаем ли? Ами на Великонародното събрание. Да, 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 да. То трябва да бъде свикано Народно събрание. Да, а за да предложиш референдум, трябва да е въпрос, който е от компетенцията на Народното събрание. Тоест, примерно, те могат да. Ама а ние... самото Народно събрание след това може да го предложи за свикване на Велико да, народно събрание. Нещо е такова, но въпросът ми е това. Смятам, че е от компетенцията на народа, защото те питаха АЕЦ Козлодо дали да продължава България да се да развива атомна електроенергия или какво беше. Това е от, това е от събрание. народа. Обаче да питаме, искаш ли да сме като Америка един човек да, да се избира президент с много права? И то е да реално да ти прави правителството. така, не? Или да бъде както е в момента. Това, това е много по-занародно. Значи, Ники, ще го кажа така. Света в хиляди години се търси перфектната система за управление. И е много трудно да се определи коя е Северна, тя. Северна са е намерена. Но бай пешо от Дупница той знае а... коя е правилната система за управление и той трябва да реши Боми? референдум. А може ли в... да напишеш в Wiki... Presidential Republic Wikipedia има една много хубава карта, която е показана всички президентски републики на света. Тя ще я видиш, може даже да в... на първата страница на Wikipedia. Те от цивилизованите са републик. само САЩ, Франция, е, сега ще ги видиш. В Уикипедия има целия свят, всички държави в цветове, които са президентски републики. САЩ, Франция, Сащ, е, Франция е семи И Русия е семи президеншал. Пълна... Да бе, Русия, аз бях много чуден, че Русия е семи По закон. Да, но те са негови хора. То това е сега... проблема. Един, а, една от, а, един от проблемите е, че когато са на президентската, защото аз днеска доста така се разчетах. А ето, а, това е Северна Америка. Значи Синьо е абсолютна президентска република. Единствената успешна е САЩ и Франция. Ама, ама не се вижда да... А. Значи до диктатурите всичките са президентски. Ето Европа. Дай диктатурите, Боми. Не, не, не чакай сега Европа да. ще видим. Европа. Чакай първо диктатурите, бе. В... А, виж сега, ние сме... А, около Сахара са пък... А, такива ли? Това са семи президентшал. А, Тоест .е. пак, пак са си президентшал. Пак са президентшал, реално. Квато е Франция, да кажем, Португалия. А... Франция, Португалия. А, виж, примерно, ето, а, Европа, основно сме парламентарни, както и е Индия, което ми е. От всички хубави страни, само Франция, САЩ, Португалия и Румъния. Това как са най-хубавите страни. страни. А обаче друга да ти кажа, ай, виж пък монархите, човек. ако гледаш монархите, са все богати. Окей, okay, Йордания, монархия, ама като погледнеш там, ама Саудитска Арабия е абсолютна монархия. Ти искаш да бъдем и ние като Саудитска Арабия. Еми не искам да сме като, като Дания, като Испания, етика, като монархи, Дания можем, но те са представителни Всъщност, монархи, Иваня, те не са виж, абсолютно монархи. Така, ако погледнем, ако съпоставим строй с финансово благоденствие на държавата, всички които са монархи, тип като са добри държави. Е, има и Тайланд там, нали, ама... Тайланд и Камбоджа развалят малко нещата, обаче другите са сеготини. Ама представител на монархия, а не, е а не абсолютна монархия. Ето е представител на монархия се носи парламентарна република. Общо Точно взето. така, да. В, в, Великобритания. Те са монархия, обаче там само парламента решава абсолютно Направо, всичко. Кралицата, да го кралицата, има право да на напа... Кралицата е главнокомандващ и има право да нападне днеска Норвегия. Кой е главнокомандващ в Великобритания? Мъжа на кралиц... а, кралицата. Не. Кралицата. Не. Кралицата. Е, кам ти, че кралицата? Министър председател. Не. Боми, пиши а, главнокомандващ Хедав, на а, как се казва? А, е, не. Не, не. На... Оперативно тя въобще не се занимава, но тя може да обяви... Окей, спорим за терминология. Кралицата може да обяви война. Значи, главнокомандващ, главнокомандващ на Великобритания е министър-председателя, което за мен беше много очудващо, но Уинстън Чърчил едно време. Ми българ, е кой е главнокомандващ? Е бил той? О, президента. А, така. Господин Радев. Ти, ти кой искаш да ти главнокомандващ? Киро или Радев? Киро, по-лека война ще Да, да, като къде... кажем, ама Кирома мен ма е страх от бомби. Мм, ами да, той мен ма е страх от бомби, значи да се изтеглим някъде <сък> войските, а пък Радев ще каже НЕ! Нападение! Напред! Войници! Иван Киркове бягай с бомбите напред веднага! <съква> И нападай Путин! И нападай напред! <съква> То от тебе няма <съква> <съква> да го очаква! да. Така че аз предпочитам по, Днеска ми беше много интересно. Зачетех са има си. А... Значи, според Уикипедия, кралицата може да ам, отваря и да затваря парламента и да. Ам одобрява закони преди те да станат. преди те. Законопроекти преди те да Тя може закони. това, което може и Радев да им казва, да, окей, okay", или uh, слагам вето на този закон и го връща обратно в парламента и пак го. И, и те обаче я заобикалят вече. При следващия път. Обаче, кралицата му да е единствения човек в UK, който може официално да обяви война на друга страна, но а, uh, силата и не е абсолютно. Да, и няма, то, и няма тя да предвожда армията, а шефа на парламента. Ето Иван, ето вече ти е тук, ето, гледай, ето. Тя е Head of State и Head of Military Services. Head of State and Head of the Armed Services. When soldiers join the British Army, they swear on, an oath of allegiance, allegiance to the allegiance uh, not to the government of the day, not to the government of the day but to the queen and her successors however ultimate authority on army's deployment and use rests with parliament and the people hey и той им е главнокомандващия а, шефа на парламента. Иначе всичко, представително, абсолютно всичко е кралицата. Mm -hmm. Тя не е не само на Великобритания, тя е на, на Канада. Цели, на Куман, да. Тя е на, на всичките а, държави. И мисля, че технически а, тя владее земята, тя е собственик на земята. Макар, че е нали, Отказва се от правото да го откол, но технически мисля, че все още е собственик на Канада, на Австралия. А реална власт тя има по-малко отколкото Румен Раде в България от мене и тебе има по Не, няма по-малко от мене и тебе. Е, сега крът, ако направи подкаст. А, направи подкаст. Те направиха. Ами, реално, измести, Рогън. Роган. Дъщеря и... Пичове, значи, в момента до сега се борихме с Роган, в момента с кралското семейство вече ни лази, така че моля ви събвайте се, ударите към банката. Задължително подпомагайте този подкаст, защото България и този подкаст на Вази Ние искаме да бъдем колониален подкаст и кралицата да ни купи. Абсолютно. Така, кой, а... Не искам да я лъскам среброто по цял ден. А, четах днес, се зачетах за про и за и против президентска република. Ме ма някои от нещата нали, за президентска република определено. Примерно, ам... малко имам чувството, а, че ще има по-голяма яснота за кого гласуваш. Само да се доискажа а, за кого гласуваш. Имаш ги там 4 педала и гласуваш за то, който смяташ, че най-малкото зло или който си харесваш. Примерно, Избягва се момента, аз гласувам по принцип, аз съм против ГЕРЕ, против а, а, БСП съм. И гласувам, аз съм жълтопавейник, искам да си гласувам за Демократична България. Гласувам за Демократична България, но изведнъж разбирам, че те правят коалиция с Корни и Корни изведнъж ме управлява. Или нещо такава ситуация ти, ти създавам. А, смятам, че също така при една президентска надпревара, ако излезне някой, се кандидатира някой читав човек. А, наистина, не обвързан политически. Чао, Боми. Човек, който се доказва в обществото. Много хора ще застанат за него и ще гласуват за него. Колкото е. Е, примерно, аз в момента, ако трябва да има президентска република, и единственият човек, който ще гласува е Иван Кирков. За кого ще. всеки може да избереш. Кой би сложил да управлява България? Да управлява да. България. Някой, който не иска да я управлява. Добре, сусър. кой ще бъде това? Еми няма такъв в България, всичките искат да е, от управляват. Е, политиците, примерно някой няма. Аз първо веднага се сещам. От политиците. Знаеш какво е много макефи, без да но вътрешно усещане, у министърката, която беше, абе, от демократична България, която беше министър на вътрешно. Слагам Майя Манова да управлява Чи, България, отивам в Германия мама, да живе. Се, приключвам, мама, <laughs> <laughs> приключвам живота си. Но готи, но ще... Ето, а, тогава не може да си направи прическа. Една седмица да. всичко ще бъде безплатно. Ще се каже, тока сега, ще намалим за пенсионерите тока. Безплатно. Бам, фалират тоците. Сега, тук ще подпомогам... Много е зависимо, човек, бе, от тея... Майчето е, просто ще потопи държавата за една седмица, сигурно. А, чакай сега. Значи, имаме, Ники, ти си много често настроен про... про... Авторитарно да, и про... Аз съм за авторитарно. И то не е защото аз съм по принцип либерал човек. Но смятам, че българина, и това съм го говорил преди много ме хранихте, но смятам, че българина е неспособен да, да се самоуправлява в момента. изключително корумпиран, изключително прост. Българина, средностатистически е изключително трудно. Да прави... Българина не е просто. Българина е, българин. е изключително трудно да си прави самоконтрол. И за това. Има въз... нужда от максимален брой механизми за контрол по някакъв начин. И единствения начин е, ако коалицията и тя съществува и там виждаш, през... каква после... коалиция, Ливане, стига го. А, така, и да контролираш целият този парламент е много трудно. Но да контролираш една фигура, един човек, един апарат президентски е много по-лесно. Затова да. съм за това да имаме трудна за контрол е, единица като парламента. Е много труден за контрол, докато единицата президентска президентска институция. Ти говориш е за, за, за задколисието и влиянието, което. За задколисие, за влияние, Ай, аз, за изпадане в някакви крайности. Значи в да. България една от най-големите пречки е липсата на ясно разделение на властите, защото те са се сраснали и липсата на контрол над каквито и да е. Давай, Иване, обаче, ето дам ти пример. От кой търсиш отговорност? Е, сега имаме правителство с някаква петорна, шесторна супергейска коалиция. И добре, един е, слав, Слави ти вика, а аз у нея се педерази, защото на направи Квоси. А да излиза ти и казва, ние със слави не може да работим и само са казвам, Киро излиза и казва, ми те работят срещу мен и те не Кой е реално виновник? Прекрасните... Ако, ако имаш президент един, казваш нещата са усраха, както си бе Прекрасните президентски републики, като Република Беларус и като Република Венецуела, от кого искат те ам, отговорност? Прекрасната, прекрасната Америка. Америка. Америка е так. много различен случай, защото не, не, ме, Америка, Америка, президента там е а, с много-много затруднени функции, защото те имат а, горна и долна камера, които работят и които общо взето правят сечено на президента през цялото време. Тоест те упражняват тази функция. То, Отделно защо? държавата е толкова голяма, че по някакъв начин са успели да обособят съдебната власт, законодателната власт и изпълнителната власт. Успели са да го постигнат, тъй като вярвам, че техният Supreme Court е доста по сериозна институция от нашия Виш съдебен съвет. Да, да, съгласен съм. А, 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 смятам... а тук в нашата малка и, и слаба държава, значи да поставиш всичко, цялата власт в, в едно място, без, без никакъв контрол и така нататък, значи ние сме. Има за, за, за една Има седмица контрол. сме станали авторитарна сателитна Руска република. Има контрол. За една седмица точно. Руска. да сме руска. Защото по-силно ще натиснат? Защото са по-силни. По повече, когато е толкова ясна и могат за секунди да я хванат, ще натиснат повече те. Американците няма да могат да ни държат тук. Okay. А. Друг... Американците ни държат по... Има контрол. други, други Има механизми. Контрол. Има контрол. М Когато Бойко беше, 2013-та, той тогава беше фанал цялата власт, управляваше си добре, хората излезнаха на протести и го свалиха. По защото знаят, че управлява Бойко, осрава нещата, имаше протести и Бойко в един момент каза, окей, подавам оставка. По същия начин може и Президентската република, понеже вече знаеш кой е отговорен в момента, Айди протестирай срещу тази коалиция. Кой е виновен тук? Срещу Слави ли ще протестираш? Срещу комунягите ли? Срещу а, Демократична България ли? Срещу кого? Значи в момента ти можеш и като по-малка нова партия да влезеш и да имаш някакъв шанс. Президентската република и те мажоритарни избори, за които толкова се борят те тотално ще убият възможността нещо ново да се роди. Имаш... Нещо различно да се роди, нещо различно да се роди. Значи, тогава ти имаш много по-здрава. Значи, българите много често искаме здрава ръка. Здрава ръка означава ръка, която като те стисне за гушата, няма как да се освободиш от нея по-меката ръка има как да се осъщи. Миване, нека се не. стоим с мека ръка, сега ще има и избори. Ще стане същата педерастия, ще имаме още ини избори. След, а, а, по 60-70 милиона няма да се приемат решения в парламента. Си станало си хубаво. Ами това е също, това не е на, на нашия народ Добре, проблем. Не, толкова че... Значи, това, че ние нямаме избори, това е от някъде, ние нямаме правителство стабилно, това е от някъде продиктувано. И ако ние имахме единица, която О, овладеш ли я като институция, нямаш никакъв проблем да управляваш държавата отвън, тогава ще ще да има много по-лесно на външните сили. А сега, тупкайки от избори до избори, в общи линии а, не виждаме точно това става, което ти искаш. Ние в момента сме президентска република. В момента имаме избран президент, който се избран за защото... втори път и който си назначи правителства. Точно в момента сме президентска за три месеца, република. Три места да, ама... Е, аз, какво с... става? Е, аз ако трябва да избирам президентска република с Радев, няма да искам президентска. Аз искам президентска република с някой либерал, прено демократия. дето беше министър на правосъдието, мац като демократична България. Защо? Супер, първо, защо защо смяташ, че тя ще бъде по-добра? е, ние разбирам нещата, гледаме като човек, вдъхме абсолютно доверие тази че е искрена, че е честна и вярвам. И второ, Радев със своята репутация ги би като Ошкенбев Защото друга образ ти беше Цетска Ония Крокозава. Ами не, те бяха много образи най-различни. Имаше, имаше това. Имаше Герджиков, имаше най-различни... тел просто чек молеца. Президентска република ние станем. Казвам ти го по много прост начин. Да много да разбереш какво имам предвид. Казвам ти, че ако някакви външни сили натискат да овладеят нашия държавен апарат, имаме толкова сложна и разпокъсана система като парламентарната, и им е много трудно да го овладеят апарата и след като го овладеят, им е много трудно да го поддържат, овладя. Но ако институцията е, целият апарат е опростен чрез мажоритарните избори и чрез единство на, единство на управлението, тогава този апарат е по-лесен да се овладее с тези огромни средства и огромен натиск. Съгласен на съм и ме убеди, между другото, тук. Вече не съм за Президентска република, наистина си, си прав. Не, не искам така пък да си сменяш мнението. А аз не си го сменям, аз просто научих нови работи и в момента смятам, че това е валиден довод. Наистина, факта, че сме толкова малумни, ставаме ни контролируеми. Точно така, точно това е. Еми ето... И ставаме нефункционални. И тази нефункционалност помага да е трудно да овладееш целия апарат. Това, и да което, маяк. това, което ни прави да сме бедни, ни прави това и да сме 100 години независими. Точно така. Да. <laughs> Дали сме независими? Да. Ами не, независими не да, ами да кажем. Ако питаш че... Кристо Иванов, ние сме зависими от Русия. Ако питаш ку... Ам, Костадин Костадинов, ние сме зависими от там... Ам... Ако питаш мен, сме зависими от Русия и от щатите. Mm -hmm. И за мое най-голямо съжаление, въобще не сме зависими от Европа. А което е бахтите шака, защото ние трябваше да сме зависими от Европа и Европа да е зависима от нас. Защо? Всъщност, ние сме, а, Европа е зависима от нас, но ние не сме зависими от Европа, ние сме зависими само от щатите и от Русия. Това са двата полюса, които влияят. Както забрави Турция, леко също. Еми да, Турция. В Турция много са ми сложни, за да разбера Турция от коя страна е Турция 60% населението на Русия. Стабилна економика до нас е. Имаме турско население. Аз мятам, че интересите на Турция са не по-малки от интересите на Русия тук. Еми се не ги спрягаме за играч играчи, за велика сила, нали? Винаги спрягаме Русия и САЩ за велики сили и Китай, да. и... та дори някои от европейските държави. Турция, много рядко я спрягаме за велика сила, но може би близостта и до нас трябва да ни накара да я спрягаме по-често в плановете, защото реално те имат много силни локални интереси тук в нас. А, така че... Така че, между другото, наистина убедиме, аз ам, не съм вече за президентска република и... А, не, не, бе наистина, не се бях замислил за това, че всъщност тази разпокъсаност, която ни пречи да имаме правителство, е всъщност горе-долу това, което пречи в мощна сила прави... да овладее нещата напълно. Това прави България нефункционална държава. Защото е, да кажем. Американското посолство е овладяло, да кажем, един а, кабинет там с Киро Демократична България, но не е овладяло Гешев, да кажем. Руснаците, примерно, са овладяли прокуратурата, нали? но не са овладяли други неща. Да. Сега президента вече е голямата драма, защото и комунягите го обясняват, че бил натовски генерал и е работил за интересите на, на, НАТО, а другите го обявяват, че си кудрат комуняга и си работи. Аз не мога да разбира. Защото сега ти назначава служебно правителство, което реално ти работи за газ по общо заето. Обаче при това път ти слага някакъв от Харвард, дето ти е абсолютно про Смисъл, той човек или наистина не е зависим от Америка и от Русия и си гледа това, което смята в момента, че е добре. Или... Има и предвид, че първо президента е минал през едни много сериозни школовки в които развиват брутални стратегии и тактики и краткосрочни тактики и дългосрочни стратегии, които аз и ти с нашите умове, аз гордея, че съм човек, който що горе разбира от стратегия и тактика, но тези неща, които Румен Радев ги е учил и след това прилагал на практика и сега пък ги прилага в това, нашите умове и моя, и това не могат да ги разберат като система е, и като. Тук ги обясни всичко. Не можем да ги, обясня, да ги разберем. Това са сложни системи, сложни и такава, които то човек е посветил целия си живот да изучава подобни хм. военни, стратегически, политически и така нататък системи и тактики. И ги прилага вече, 6-та година, да. и, и това са много, много сложни процеси. И ние се опитваме да разгадаем и така чрез. Едно или две, една или две информации, които получаваме, да разгадаем тия негови сложни тактики. Виж, че човека овладя цялата ни държава. Овладя за толкова дълго време вече. А, това означава, че нещата, които ги прави, овладя една ли, функция... Или му беше сервирано просто, че като... Виж, са, ти като нямаш парламент дълго време, ти даваш все повече права на ради, защото той все повече слага свои хора по-дълго време. Ако при първите Протести. Хората бяха гласували за една партия или горе долу да се направи пръсто, Радев нямаше да ги имате права. Ви подценявате го, него и хората покрай него, защото а, Радев изпълнява една функция, която ние в университета не веднъж сме учили. Президентството, президентската институция има само и единствено представителни функции и главнокомандваща, ако евентуално попарнем във война. И това е. И бам, изведнъж ние за няколко години разбрахме, че президента всъщност може до такава степен да овладее да yeah. нашата система, че той качи хора, които ги изстреля в стратосферата за два месеца и те станаха новите управляващи на редовно правителство. След това не му харесаха. И сега промени тотално нагласата и това. Сега в момента започна една кампания от Черна, ще продължаваме промяната, която според мен ще им направи изключително трудно да управляват отново. Тоест президента е, стана изключително мощна фигура. Ние сме в момента монархия. И президента е нашия монарх. И ако реално... А овладяли са и медии, овладяли са и а, всичко. Добре, де, той Радев, той Радев реално тогава ще става все по-силен. Защото аз не виждам на следващите избори как а... Как а, а, ще има правителство? Еми това раздробяване на партиите също може да е от някакви задколисни интереси. Сега не искам да бъда конспиратор, не искам да бъда така, но пичове така функционира света в света. Разни хора се договарят за разни неща. Ако мислите, че никой с никого нищо не се договаря, значи вие сте едни наивни, милички хора, които да знам, просто не живеят в реалния свят. Не можете да ми кажете, че не вярвате, че има договорки между хора, между държави, между представители на тези държави и че мислите, че договорките са само 100% е това. Значи, ако се договорим с Русия, ставаме Руска република. Ако се договорим с Америка, не знам, ставаме щат на Америка. Мине, договорките са най-различни за хиляди неща. Черастеп си говоря. Те виждаш, виж, след Втората стонова война а, те не казват за всички държави, аз имам това, ти си мушнува. Било примерно в България, примерно да кажем, в някои държави, а, като Сърбия, мисля, че беше, 50% влияние ще има Сталин, 50% Запада. В други държави Чехия е било 30, не еди какво си на проценти е било. Точно така. какво е означава ли тези проценти, вече ние може само да гадаем. Ими да, за нас е малко по-сложно, но... Това е като партията на... Когато нали се говори, че разрива между Бойко и Славия бил, защото Славия искал 50% влияние в Какво в... в... означава това влияние? Ими означава, че решенията трябва да се вземат 50 на 50 и когато са а, в, а, такава, в конфликт, ще трябва да имат някакъв брейк дилър. Такъв а, а, разчупващ Стелла. Стелсти. Как се казва на български? Бе. Това, което разчупва а, равното положение и натежава в едната. На мен колко ми определяш процента на влияние в този подкаст? Еми, голям ти е. Сега, примерно, около някой ти пита, никакъв процент има? На влияние? Да. Ми като имаме предвид колко много подготвяш и такова, доста голям процент. Защо? Достатъчно ли да изисквам излъчването на конкретен епизод, Един. който е скрит? А, това е друг подкаст. Говорим за новинарския подкаст. Добре. За новинарския реално си да, изискал да. споменаването на всичките неща, които днес споменавам. Добре. А, така. Ами това е, аз не знам какво да кажа, за, за мен е това абсолютно керофишек, и шек, защото най-малкото, реално ако се направи в момента габ, аре да излезнат вече поручванията, какъв процент от народа иска президентска република? 15%. А, сигурно. И аз бяха... не, малко може да са повече, защото хората им звучи екзотично и готино. Амищо, и, и блинуват по това, с силната ръка. Блинуват. Да. Гледат, примерно. Не мина ли това вече с силната ръка? Бе? Кога сме имали силна ръка? Е, а бойко ай, ти си... не е ли силна ръка? В парламентарна република. Вижда да си силна ръка в парламентарна република трябва да водеш много повече начини. А, ти искаш кръците, като ги хванем, да им сечем ръцете. Сега в Game of Thrones така беше. Хареса ли ви силната ръка? Не, ми не знам човека, му иначе пък много... Значи, има една много романтична представа в, за Хан Крум Крумовите закони. Виждате колко хубаво е било. Това са най-зверските и закони в, в неозряло общество. Когато на крадеца ще му отсечем ръцете, на лъжеца езика, на обиеца да я знам, ще го убием. Това са много много тежки закони. Сега в новия епизод на Game of Thrones House of the Dragon. Видяхме какво означава това и колко е варварско. По такъв uh -huh. начин да решаваш. Но това е добра метафора за, за силната ръка. Какво означава силната ръка? Силната ръка означава насилие, което може да бъде използвано върху теб. Още да се сещам за една държава, която е, е така има диктатура. Нали, а ако приемем, че Америка не е диктатура, нито. Ако приемем, че Америка, Русия и Китай не са диктатури, а. Ам... Русия и Китай. Ними, а, на, на параван не ми е много по-различно. Свобода на. Да, има някакви. Да, Русия и Китай са диктатури, нали? Но. Не, не... Както и да е. Една държава е Руанда, където след абсурдната гражданска война с над колко стотни хиляди, ако не е в милиони жертви, 94-та, тя е готова да бъде да се превърне в най-бедната африканска държава. Тя е сравнително малка по площ. Uh, и, и там идва диктатура, там става диктатура. Но някаква чиста случайност попадат на диктатор, който наистина мисли за народа: и иска да направи Руанда обединен да няма uh, насилие между Туци и другите там и хутите. И реално Руанда в момента се превърнала в една от най-проспериращите държави в Африка. Най-чистата, с uh, невероятно образование с uh, инфраструктура, с освояване uh, на публични средства, с минимална корупция и просто uh, показва. Ако попаднеш, но, но каква е шанса да попаднеш на диктатор, който наистина мисли за народа? И да ти кажа на друго, което не са попаднали. Не са попаднали на Европейски кръстопът. Какво бе, те са били колония на Белгия Служили толкова време? Не си на Европейски кръстопът, който е стратегически а -а -а. важен за две различни, двата полюса. Тъ, двата полюса да почнат да навига. Ами Иване, ти като говориш време... така, аз нямам надежда за България, защото ние сме в обстега да на влияние на, на Русия, на Европа, на Труската. Защо да нямаш надежда? Точно това пак, което ни прави слаби, ни прави да си живеем добре. Кое за... ни кара да си живеем добре? Бе? Ами добре си живеем сега. Каквото и да ти кажа, България е страна, в която един млад човек може да постига неща. Един млад човек в България може да, да постига неща, с много труд може да живее добре да. И той и в Америка да може да, да ги правите работи. точно така. И да. в Русия може да ги правите работи. Еми, не знам, не съм живял. Това в е разликата между да живееш в България и Русия. Единствено, не можеш да бъдеш, да кажем, комедиант на свободна практика и да говориш каквото си искаш. Махаме го това. И... може ли да имаш частен бизнес в Русия? Може да имаш. Може ли ами, да започнеш и вземането на бизнесите там също да, е много. Значи Аз... там олигарсите България... директно България... В България не са взимали бизнеси. В България не са оказвали на, на Да, и малко по стана. И за това сега малко се малко по по-дрънтуваха -да. хората срещу Бойко. И това беше всъщност а, И на как... ответната страна. И какво остана да. певски се върна е олигарсите ми да. Аз смятам, че един. Аз го гледам. Но трябва да признаеш, че олигарсите още малко дръпнаха надолу. Още малко оставяха хората да дишат. Бойко, как избута а, да, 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 да накарат да дръпне надолу а, Бошков? Като вземе част от властта в него, като окрупни някои негови работи? Това е. Дърпаме уши олигарсите такова, но всъщност това става а, то бизнес енчести отива при правителството. Ми е хубаво. Е, правителството, ма той на бойко, ми, пан... бойко. не е печели, като е при правителството. На, не, бизнеса. не печели, хич не печели. Е, какво печели? тото че а... е талончета. Колко души търкат талончета Всяколко ами търкха, хората на, хората... на Бошков. Ами най ли? Защото Бошков, Бошков беше оперативен. Тоест, ако Бошков си постави за цел да търкат талончета, цяла България започва в несвяз от сутрин до вечер да, да, да търка талони. Тотото -то не е оперативно. Талончета има в момента, знаеш ли? Е, не, е, не е или си, не в бет какво. Има си и не на тотото на -то са. А на тотото. -то. И никой не търка талончета. Забравяха хората, че съществуват. А... Това показва колко може да е оперативен един човек. Но докато аз одобрявам в бизнеса да има ясна иерархия, да има не, а, такава силна структура, силна ръка и така нататък, в държавното управление и то в такава държава като нашата е много по-различно, защото, защото в бизнеса контрола е общо взето от пазара. И в, в, ако не изпълняваш на пазара повелите, ти ще фалираш. Но в държавното управление, освен пазара, т.е. народа, ти имаш едни капитали, които ги движиш и които сами по себе си могат да променят тотално съдбата на държавата и на хората, които живеят в нея. Да не говорим, че могат да манипулират, да и така нататък. Особено като владееш и медии, неща за които се говореше много сериозно последните години. Хм. Не знам. Добре, според теб, какво трябва да се направи България, за да тръгне да се оправят нещата. Не, аз те... съм много черноглед. Откъде трябва, да са... от трябва да се оправи? От, ко... от кое трябва да се започне? Смяна на системата ли? А, изчакване да умрат две-три поколения, за да дадат просто нови хора ли? А... А, според мен трябва малко повече разбиране на цялата ситуация от по-голям брой хора. Как става стига до това разбиране? Защото ами... ако питаш някой, дето е фен на Русия и на... дето гласува за възражение, той разпочва. Той... Поред него той разбира ситуацията. Ако питаш някой от демократична България, ето, а, демо, нали, нали а, той разбира ситуацията. Питай някой Гербер, той разбира ситуацията. До това разбиране, според мен, би се стигнало, ако финансовите стимули в управлението на държавата, законните финансови стимули, са малко по-сериозни и малко повече контролирани. Тоест, ти вземаш Стимули малко. Стимули повече... за мои хора. Контролирани от мои институции. Обратното, ти вземаш повече пари, честно като заплата там, като Еди си какво, но ние те контролираме доста повече дали точно на твой хора даваш поръчките, дали правиш да. с мами, дали да, да не нас... ти казвам, Иване, ти ма контролира, ети тук ни парички под маста, за да кажеш, че съм ги дал на независими е, хора. И това е, е проблема България. е на България. проблем. И проблема е, че сме толкова малка държава, че нямаме достатъчно силни различни звена, които, когато ти правиш с мами, това звено моето е бе майката. Защото най-уязвим си ти, когато правиш с мама. Ако си честен, ти си много по-неуязвим, Отколкото когато правиш измами. Защото направил ли си една измама, на теб тегне хоренето в затвор, или съденето <към> или огромни финансови загуби. Да, и защото всички, тата. които са правили измами в момента са в българския затвор. Не, но са ми, хванати за топките. А, хванати са, хванати са топки. за топките. Някои са хванати. От за топки. Някои са хванати. Някои хванати са хванат. за топките, и те трябва до края на живота си да изпълняват повелите на някакви хора, които решават какво трябва да бъде направено. Ето това е. Значи, пичове, за да бъдете спокойни, за да можете да бъдете силни, трябва да не мамите. Защото измамиш ли, някой ще го разбере. Те не са бъстуни, не са бълъци. Те ще го разберат и ще ви хванат. И ще ви хванат за топките. Няма ви тикнат в затвора, а ще ви карат да им правите свирки цял живот, докато пукнете, докато ви. Може ли някой да да свали последните 5 секунди на Иван, където казва ще ви хванат, ще ви хванат за топките, ако правите и това искам да стане вайрал в цялата държава. Ама, ама <сък> така ако е, Ники. правите мизери, ще ви хванат за топките, ще ви в хванат. В момента ти направиш ли измама? Някой на секундата я хваща. Защото ако е данъчна измама, в данъчното вече има софтуер, който им светва в червено, те го виждат. Аз звъннаха ми, а че е... дължа на NAP от подаването 14 лева и ме издирват за 14 лева. А, така. Тоест, ако е за 14 милиона, пък на секундата си им штракнал и са го видяли 10 човека в да, е, тези че... 10 човека вече те държат за топките теб. Да, въпросът е, че мен за 14 милиона вика да си ги пътува, обаче ако са 14 милиона, ще дойдат да се разберат с теб ще по някакъв начин. Да, да се разберат с теб и ще те държат да. до живот. Еми, а е, келфа е да, да ме държат до да живот, като ще продъл... да ме държат означава измамата да си продължава и аз да продължавам да върша глупости. Ето, Певски със сигурност искаш да кажеш, че някой мето страх. го държи за топките, Пес. Или той всички ги държи, или те го държат. Добре, не. да не е Певски, да е, да е Спецов, да, е спецов, да е някой друг смята, че те хора ги държат. Смятам, да. А, така, и като ги държат, какво? Спецов ам, успя да изчисти една под глупости ли? Е, ако искаш да спиш неспокойно цял живот, ако нямаш съвест, и то, ми, тогава как у... ще спиш? Спра... Виж, ми... сега, ти ако нямаш съвест, аз как ще спра Ма не, не, идеята ми е друга. Аз това, че, спра, държиш, че това, че те държат за топките, не означава, че ти спираш да правиш мизери. Просто ти продължаваш да правиш мизери, но сега даваш една част парите на теб, които те, които държат за казвам, топките. Ще се роди първото поколение политици, които ще използват честността си да е бъдат майката на всички. А и затова исках да започнем разговора. Как се ражда това поколение и политици? ще бъде с, с, финансови стимули. Как като не ги пускат, финансови Иване, стимули, как като не пускат политици честни да бъдат в парламента или да бъдат на високи позиции. Защото сме си го говорили това. Пускат се на високи позиции хора, които има за какво да те държат за топките. Е, примерно, Гешев, помниш ли преди да стане главен прокурор? Имаше едно прословото интервю около 5-6 месеца преди да стане главен прокурор, където го питат, вие бихте ли се за главен прокурор? И той отговаря. Не, това означава да станеш главен прокурор, означава едно наистина омазване в война, думите му бяха война, да се омажиш в война, от които после няма излизане. Няколко месеца по-късно той беше главен прокурор. А, така. А пък при нас, казвам ти от личния си живот, аз не бих станал а, политик заради липсата на а, адекватно финансово обезпечаване на живота ти. Защото ти поемаш по един изключително несигурен път, по който можеш да бъдеш окалян и унищожен. И единствения начин да а, направиш финансово обезпечение. Е нечестния, но нечестния начин те вкарва в един кръг, порочен, който ще задълбае под земята. Ти е ще, ще бе майката. Затова аз на този етап не бих се занимавал с политика. В етап, в който в който а, политиката би могла финансово да те обезпечи, за да можеш да живееш един спокоен живот за теб и семейството ти от финансова no. гледна точка, в този момент аз бих се занимавала с политика. Добре. И аз знам, че най-добрия пиар, най-добрия възможен пиар, това е честността. Добре. Защото Добре, бива, не. ако си честен, какво можеш да направиш? Пример ти давам. Ако си заведение, което си плаща всички данъци, ти може да беш майката на всички останали. Така е. които не си плащат. Така донатците. Но те не Защо могат да, т... да е бъдат твоята майка. Те не могат да ти е бъдат майка. По законов начин говоря. Говорят Да закон... дойдат, да А, разбира се, да. Обият, да, да Иване, обаче искам да стигна до същината на това, което говориш. Ти казваш, ще дойдат първата генерация честни политици, да. които ще бъдат стимулирани с достатъчно финансови, ем, така, нали, инсентив, нали, за да се занимават с политика. За да стане това нещо, за да се гласува, за да им се дадат тези пари и да бъдат допуснати, това трябва да се позволи от старата управляваща върхушка, която няма интерес да дойдат тези политици. Така е, Прав си, но времената се питам, променят: и питам те, как се променят? се променят три 30 години, пом... ги променят. От... Технологиите и това променят нещата, защото вече много неща могат по-лесно да се, по-достъпни, са почват да така. Ето сега, примерно, ам, Божанов, министър Божанов, който беше тук на гости, изкарал повестил финансиране на, на компаниите нататък. Uh, искат да изкарат на всичките политици, включително и те, които не си пускат декларации. Не плащат искат си да глоба, не изкарат... плащат То. си глоба, не си плаща. Това вече е един силен пиар. Разбираш ли? Слави, което направи, Разбира се, че щом в закона за пише PR, така... който действа на хора като мене и като тебе. Нали? И аз, нали, аз ми си оказал, аз ще гласувам за демократична България. Въпросът е, че демократична България се говори, че топът няма да хванти 6-7% сигурно. Просто защото за голямата част от населението този пиар нищо не означава. А, това е някакво там IT от uh, деца пени, там глупости иска да накраде. Аз си гласувам за Бойко, защото поне... Е, тепе... така разсъжда средният човек. И, какво ми говориш като бил добър пиар? Добър пиар за мълцината, които го разбират. И ми виш... Сигурно, а, повече хора разбират меметата на САШ, отколкото разбират това, което ти говори Божанов. И виж сега. До много да не си прави. За това ти казвам, твърда Тъка... ръка, ти... и се надяваме, просто тази ръка да е умна и добра. Не, не, не. не, не. А, тя може да е умна и добра, но става твърде голям интерес за едните или за другите. И да, да, и ще е бъде увладя. купена. И ще бъде купена, да. ако Не ми. са 240 слаби ръце. Те не могат да избухат такъв ресурс в 240-те, могат, могат в 10, могат в 15, могат в 30, да, могат Русия в Да, но Русия ще вземе едни, Кипър а, ще вземе да, други. и се Русия, негират да. общо взето. Е, ху. И от тази негация аз спирам тебе, ти се сечеш на мене и накрая нямаме правителство, нямаме нови закони, не могат моето, да се приемат. В морето защо не потъваш и не, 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 не те завлича? Защото морето те избутва навън и след това те дърпа навътре. И когато е равно това избутване навън и дърпане навътре, ти седиш на едно място горе-долу в морето. И когато има мъртво течение, тогава започва да те издърпва навътре и, и, и загазваш. Но когато морето хем те бута навън, хем те дърпа навътре, тези двете сили се негират и ти седиш на едно и също място. Не казвай тази дума, че настрайкнат. Тези двете сили се негират, не е окей. Добре. Тези двете сили се неутрализират една друга. А, добре, окей. Е, бавам се бе, Не разбрах защо ще ни страйкнат. Да. да. така, неутрализират се двете сили. И не гърмян зак да не казва, защото също е... Не... А! Е, бавам се бе, човек. Това е също така, Мож не знам думата да накърнявам, говориш. не знам дали не е прекрано близка за накърнявам. Не, това няма. Не керман. Айде да стига пък ги повтарят и те неща, които <laughs> мислиш, че не е, okay. Добре, а, след, така, като говорим за хубави авторитарни Не, нещо, само си. разбра ми аналогията. Аз, ти я, разбирам, аз ти я разбирам. Аз ти разбирам аналогията и съм напълно съгласен с това, което казваш. И ти си съгласен, мисля, че с голяма част от нещата, които казвам. Аз съм казвам, съгласен. Всъщност, виж и, ми, и това проблема, че ситуацията е плачевна за България ситуацията е, да е плачевна? плачевна. за България. Как ще дойдат тези? Ситуацията кога ще дойдат тези? За дървото плачевна ли е, че вятъра по цял ден го духа в едната посока и го духа дървото в другата Дървото утре няма си плаща сметката за тока Иван. вана, аз ще трябва си я плащам. Това е проблема, е, както и бабичката. Някой ще ни пусне безплатен ток да го харесва. Е, Ай, по... е, живи да сме здрави. Значи, да сме. Е, виж какво ще стане, бе. Това е разгата, ти си Когато? оптимист, а не да не. Ти си оптимист, съм... аз съм песимист. Това. Аз, съм оптимист, това. аз съм оптимист, аз съм ти постоянно си така, спокойно, ще направят нещата, ще дойде време, ще се оправят България. Аз съм оптимист по друга гледна точка. Значи, аз съм проевропейски настроен. Но, ако стане <рък> да умираме от глад и от жажда, Руснаците, като кажат, пичва, ви пуснем кранчета, ако дойдете към нас. бам, отиваме към Иван, тях. И... Иван, съюз, нерши. Аз лично не, но ще приема на волята на народа ни, така или иначе. И, и в този момент знам, че ние ще бъдем нахранени и напоени е. до някаква степен, колко да не измираме от жажда и от глад. И в общи линии това е това е нашата, нашата така да сме дървото, което го люшкат наляво, надясно, наляво, надясно. Да е Ване, 100 години още да сме го дървото, което се пътува така без посока, в лодката, в морето, да сме глас да глас без пустиня, да сме и, да сме има друга. друга и тя е, както съм казвал, обединение с Румъния и и, и край. Ние и с... вече сме обединени с Румъния. Не, само ние да бъдем ние значи, Румъния. другата взимаме Македония и Сърбия и, Харватска, и а, и Молдова и правим едно силно балканско царство. Унгария също е, взимаме. Ще Истинската альтернатива ни е Европа, Ники. Ето, ние отново говорим Защото Европа за Европа е супер силна, България. обединена в мета. Ние точно такова обединение трябва. Ние говорим за съдбата на България и ние не споменаваме Европа, която ние сме Европейски съюз. Бе, дола, бе, еврото падна стена по-слабо от долара. Европа, Европа е толкова импотентна в момента. И толкова. Това става в такива времена. Знаеш ли какво става? Раждат се лидери. Раждат се. В момента се раждат джендърчета, които. О, мисля, че трябва да свалим възрастта, в която обясняваме децата, че има повече от два поба от 8 години на 6, защото иначе те две години растат. За съжаление, М -м -м. си прав в това. Така е. Това Аз съм съгласен. Това много... са силните мъже, които се раждат. Но те слаби мъже ще се родят силни мъже. Те ще осиновят българчета. Ще ги вземат в семействата си и те ще станат кромовите закони. Един силен мъж да кажем, защото на, трябва, тази вечер имам три шоута в Полдив и трябва да тръгвам. А, така. Помниш ли, като говорим за силни мъже, а, миналата година бяхме на ареста на Бойко. Какво стана с ареста на Бойко? Миналата година ли беше? Миналата година. Бе, знаме ли тази година беше? Се, тази беше отдавна. Кирил а, Петков ай, колко, го направи. Колко, колко време мина, брат. И Кирил Петков излезе и каза, защото никой не е над закона. Оказва се, че съда, е излезнал с решение и е казал, че ареста на Бойко Борисов е незаконен. И Бойко Борисов... Сега, тази новина я казвам само за да прочита култовото изказване на Бойко по, по случая на брифинг. А, така, който казва само да кажа... Така, така, така... Къде бях там за курвите ви? Така връзка? а, Бойко заяви. А, във връзка с арест си Бойко Борисов заяви. Те са знаели, че е незаконно. Те се знаят, че е незаконно. Те са знали, че това е произвол. Това решение е взето на една оргия, спици с кристали, много уиски, бяло вино, заря, заря поръчали с единствената задача да ме извлекат пред децата ми с близнеци. Са да е това решение е взето на една оргия, спици с кристали, много уиски, бяло вино и заря поръчали. Какво значи пица с кристали? Пица с кокали? Не бе, кристали, че са вземали наркотици някак. Пица с пици с кристали. Да. Вземали са наркотици. Добре. Явно... На оргията. На оргията. Значи аз, аз, защото не участвам в орги и, и, пица не обичам и кристали, не такова, значи а... Терминолог... Бойко знае терминологията е много по-добре от мен. Какво става? Е, Бойко знае какво се случва сега. Ние с е... сме бастуни, не знаем какво става. Бойко така. Така. Значи, а, това за, за Бойко и за Кирил Петков. Та, Бойко нещо е изразил и Кирил Петков е казал това е долна клевета, че аз съм се възползвал от корабите с а, газ. Така, че ще съдя Бойко Борисов за клевета за половин милион лева. Uh. Искам аз да попитам. Господин Петков, вие бяхте министър-председател. Знаете каква е заплатата. Откъде ще ги вземе Бойко Борисов тези половин милион лева, бе? Я малко се стегнете, значи трябва му сметне заплатата значи... за половината Но, но, Кирил, Петков е но Кирил Петков е бил министър-председател. Ако Но Кирил Петков е бил министър-председател и знае колко пари могат да си изкарат като министър председател А, откъде, откъде министър -председател? Знаете го знае? Откъде министр господин Петков, колко пари могат да се изкарат? Е бил майката няма да се очуда, ако в момента Бойко и Кирил Петков и Слави са на маса! И гешев е там и си говорят и гледат подкаст и викат. Те какво ли? И на да е, да е. слабар. Момчета, извинявайте, обаче тук самолета нещо. Да. <съпълзвър> <съпълзвър> и ми ясно, <аз> няма случай. <съпълзвър> така. Uh, малко към международни. А, чакай при това да кажем много неприятната новина от тази седмица за 15-годишния uh, беженец сириец, който подкара автобус в Бургас с 40-колко беженци и при опит да го спрат в Бургас двама полицаи загинаха, 31-годишен и 42- или 3-годишния му колега. Uh, шима нали, обе... вчера беше обявен за ден за траур в цяла Бургаска област. Съответно веднага тръгнаха оставки, проверки, предусто, не знаеш, ка стане някаква така трагедия и веднага почват. Заявяваме проверка, такова не. А, не знам как е допуснато това. Оказва се, че при малкото проверки, които веднага тръгнаха и при хората, които тръгнаха да изпяват, какво става, схемата с беженците в България толкова много, толкова много полицаи участват. Толкова много е корумпирана тази система. Полицаи, лица, които са замесени, граничари, гранична полиция, канали. Единственото хубаво, просто се радвам, че сме бедна държава и че те, те хора транзит. не искат да, иска да остават при нас. Аз това щях да ти кажа. Щях да ти кажа, че същите неща ги има в всичките най-развити държави. Това си мислих. добре, в Унгария, в Унгария има ли канал работи? Нали ги, затварях, нали ги затварях, нали ги затваряха ги ткоха. Е, кано, у си влизаха, нали? Там ги чакаха с гумени мечета, плюшени мечета. Аз, азил, велком, е, някакви, какви бяха там, в РФ, Том виси, стига До Австрия, до Ама влизат, защото не ги Поша. пускат. Именно. Те ги пуска на лелката, после он изнасилва, а после казват те на Те законни бяха много, бе. Те... Ти гледаш законните, дето е пуснал Да, лелката. ма те, защото тръгва ордата, и ония такъв а, по граничния ге, а, немецът, той педал, че някакво А, вас си спасият. Бърлоскони, спа знаеш какво едно време? Бърлоскони влезли са примерно 50 хиляди. Що поляците знаете, не по -пра? ги прави? Какво? Вземам билет за влака за, примерно Германия, за Австрия, за Франция Мисле. и ги разчет, разчетква нататък. Поляците що не ги пуснаха, защото са малко по-твърди. Чули какъв номер има прави? Да, бе, Бърлоскон... те го правиха. Курка, пан прави на съседната държава, бързо. Бърлоскон... А, това правише и този вето правиш и Лукашенко същото. Взима им билет от Ирак и ги стоварва на границата с Польша, ама поляците. Бахиста, шака. Ама поляците са откачени. Отидаха... Арми... да гърмят по-мале, те нали? отидаха там с таковата. Тя Польша по принцип много консервна държава. Те са откачени малко там. Те са против Там няма аборти. Там няма такова. Там е <същит> смисъл. Те са откачават Няма ги пуснат. Да. Те там почти няма мисиомани в Полша. Те са много силни католици. Много силни католици. И почти всички ходят в неделя. Дори атеистите ходят в неделя на църква, защото ако не ходиш ще говори цялото село на Оган. Аз имах гадже по лекиня а. дълго време в Лондон. приятелка беше м, една. Кур... Смисъл. Правиш такива курмински номера всеки уикенд, прави ги нещата и ходиш в неделя и се изповядва там в полската Ай, казва, бах с сигурно си казва, е Ми, сигурно, си казва, сигурно <сък> си казва. А, иначе знам от мои приятели поляци, знам, че много често, ако си от по-малко населено място, и си атеист, пак ходиш на църква всяка неделя, защото ще те разправят, че ти е бъд майката. Много здраво. Имам един приятел, поляк, Роберт, и му викам в нещо на за геови. И викам в Польша, имате ли геови? Той вика, ес. Yes. И аз му викам, а къде ходят? Викам, къде са? Той вика, вика, ту андерграунд. Не oh, ме no, okay, поляците. малко са прекалено консервативни, ама ги Малко прекалено. Еми, ви то Европа е като Америка, бе. както имаш либерални щати, така имаш супер консервативни щати. Няма как да очакваш един, една, един континент с толкова различни държави и история. Да... Е, e, виж, Южна Америка. Имаш примерно на Аржентина, която е супер консервативна, там също са забранени аборти, там също е такова. -та. И до нея примерно имаш Уругвай, където са отдавна са позволили аборти, права, някакви всякакви такива глупости. Просто нещата са нормално. Различни хора, различни дяли. Така, Русия, малко отиваме към международни новини. Русия, а, понеже има. А, то някак да го пуснем, има един завод, където е хранилище за втечнен газ. И понеже вече Европа не им купува толкова газ, а то газ те няма къде да го сконират. Капацитетът е напълнен, те го пускат просто да гори във въздуха. И топлинно е хванато и в момента първо имаш замърсяване частично на природата, макар че метана като гори, доколкото знам, няма е... много. по-малко. Но, да, да но в време има хора, които не могат си позволят да си платят сметките с газ и също време има хора, които... но и те няма какво да го направят, нали, гаста. Еми това е като млекопреработвателите, да. които изкупуват ефтино и производителите отиват и изливат на преднародното събрание мляко. Да. Помниш ли? Ние нямахме мляко, нямахме пари. И, гледаш как го излива, ама. Така, като не им показа те, пък губят много пари. А. -а, -а, -а. Аз не знам, в Европа са подготви тази зима да, да много да се стяга. В Германия там публични такива казаха, че няма да бъдат отоплявани, много неща, някакви сгради няма да бъдат. Аз за 15% бях чул, че 15% О, ще намалят. И те смятат, възмени. че като го направят, това по някакъв начин ще попречат на, на Путин или ще го накажат. Не, не да го накажат, но да могат да, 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 да преорганизират. Да, да преорганизират и да могат да се осигурят с альтернативи. Ето... Катар ти единия? Еми Катар, щатите, там тия Венецуели, Венецуели. Венецуели. Тера, Венецуела толкова... Значи цяла Европа и слагаше санкции на Венецуела заради Мадуро. Америка сега в момента. Ма то не е Венецуела, тя има големи залежи на петрол, ма то е най-трудно, на Той то е по-трудно е добиваем. Трябва е по много инвестиция Китай там събута. Така, посолство... така, посолство на Русия в България, това случайно, защото аз ги следвам посолство на Русия в България, а, пуснаха един много интересен статус, че в който обясняваха на дълго на широкост. Тяхните глупости там, нали? Но а, ние много внимаваме да няма цивилни жертви, да ги минимизираме. Затова напредваме толкова бавно. Така казаха, че 6 месеца война, затова до сега може ли са да преземат Украина, но затова, защото много пазили. Пука, пука на Путин му пука за човека. Затова напредва бавно, защото иска, ако може, да няма никакви жертви. Е, реално. Но е... аз съм съгласен с това. И реално смятам, че водят. Някаква малко по-окей война, защото ако не им пукаше въобще бяха влезли. Ние си говорихме, мисля, че сте no. точно на новините веники. Много ми е странно да слушам как на Путин му пука за хората. Чак, а, неговите не, руснаци не умират хората, от глад. Не за хората. То пиар бе. Сега, пиар си прави за пред неговите хора, защото ако смачка Украина по най-бруталния и ужасен начин, самите руснаци няма да го одобрят това. Обаче, как ако няма ние да... за доброто на окраина направим. Руснаците в Русия дори не знаят какво става. Там телевизията нищо не им дава. Да, може... а... Ако самите войничета, които са на фронта, трябва да има и за тях обяснение. Има и преди. Аз затова се чурих и го намирах за невъзможно, защото за мен, преди да започне тази война, беше невъзможно един генерал да мотивира всички офицери и всички войничета. Да тръгнат на война срещу братска държава? Дали е братска? Напрежението между Украина и Русия е от много отдавна. И напрежението да. вътре в Украина е било много напрежението голямо. Напрежението между България и Македония е много голямо. И не, няма напрежение. Обаче не може На... можеш да ме накараш Иване, напрежение... Зами автомат и гърми по Никола Иване, напрежение към. между България и Македония няма абсолютно никакво. Има единствено във форумите под някоя българска песен, но ние нямаме македонци. И постоянно медиите казват М... как в Македония М... било много антибългарско И настроение, също се говори, знам, но ние реално, е, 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 но проблема е, че ние в България няма македонци, в Македония няма българи. Тоест, или има някакви малки, нали, такова, така, както имах малко българи. Но ние доколкото тук говорим за една държава, където имаш укра... украинци, имаш и руснаци. Руснаци или рускоговорящи. И е голям проблем в смесните горе. Представи си България и Македония. Бяхме една държава, смени си границите. И най-западната част на България, където са македонците, мразят българите, ние тук мразим македонците. И градове, пръвно като София, Бългов където е смесно населението, сме принудени да, го... да, живеем заедно. И на половината македонци ние им налагаме да учат в училищата и само в един български. момент Радев ни праща да, да ги потушим там настроенията, които значи... и така, за това само каза, че... обединение с Македония ще ни Направе донесе Украина, много по-лоши неща, отколкото ако сме сидеон да. две. И не забравяйте колко албанци ще ни донесе. Дълъм И след. не забравяйте, че ние сме вече една. Ще бъдем една държава, когато македонците влязат в Европейския съюз. Всички ще бъдем едно. Да, така, Александър Дугин, за малко. И искам някой от нашите фенове, именно да бъде този Велик Българин, който с делата си, с нещата, с работата си, да помогне Европейския съюз да бъде наистина значим фактор в целия свят и да бъде функционална единица и да бъдем наистина ние, българите, част от Европейския съюз, допринасяща за силата на, на цялото това нещо. Надявам се, един от нашите хора... Последните 30 секунди кътнете и това и също го служете към компилацията, <laughs> където Кирков казва, ти, ти си човек. Ами кой? не, аз бъда супер горд, ако има, но наш фен е толкова ден, толкова силен, толкова а, такъв, че Вече има успее, медали, имаме с златни медали. Който да успее тази институция Европейски съюз или тази супер държава ли? Как Искаш да го наш нарече? фен да бъде президент на Европейския съюз един ден? Не, не президент. Да е човека, който да помогне Тая институция как да работи. Как един човек тая ще помогне да тази организация да работи? Те хора го правят. Много хора, но един не един човек. Един човек го прави. Двама човека го правят. Не населението, не а е. Не вече е има хора, които го правят. Има супер много българи, които са по институции. Точно Обаче тези, тока. които нам работят са гласовете в пустинята. Никой не ги знае. Тя. Не го правят Те далек. са тихи. Не знае войн. Силен, не го правят да се чува неговата дума и неговите граждани действително да изпитат плодовете на тази. Хиляди европейци работят за това европейски съюз да силен, но са глас в пустиня и са незнайните войни. Защото... А пък наш фен ще бъде не глас в пустиня, а глас по мегафона. Не, ти говориш за а диктатор на Европейския съюз, който е Диктатор на Европейския. Това е. Това е. И за да може Иван Кирков да отиде после, първо по въпрос, ние така, Жорко се каза: о, Жоре, ние те шалтатнахме. Ще ми стане много драго на душата да видя, че наш фен е допринесъл да бъдем първо България да е силна част от този съюз, второто ТО съюз да бъде силна част от света. Защото в момента нито ние сме глас в Европейския съюз, нито Европейския ти е ти глас ти, в ти имаш малко така вътрешно желание да, да Европейския да е съюз да, е, да е колониална сила? Да, да бъдем... Не защото... колониална сила. Вътре да си функционираме бе, брат. Иване, ние сме по-силни от щатите. Не може... Обаче сме хиляда пъти по слаби Знаеш защо щатите са силни? Защото имат много силна външна политика, имат хиляда бази. Европейският съюз. Е... Зна... За ев... Защото са президентска република. република да. За това... Европа да, е, кога е била силна, когато имала колонии и е мачкала целия свят. Реално Европейски съюз ще бъде скупен. Ако, ако не почне да се държи като Америка так, или Русия. Колония бе, човек. В днешно време колония означава... Колония? Да, пак същото. Сила на влияние. Е ми, ху. Штатите и Русия имат сила на влияние. Китай има Вирмания, също, не сегу... не, не. Китай има огромна сила на влияние. Нашите държави тук, европейските, просто... И, нямат как се прави силата на влияние? Как се създава? Чрез, до голяма се степен създава. чрез военно. Как примерно... Създава се чрез работещи механизми. Значи в Европа, в Германия, има силна инфраструктура. Има много магистрали, много а, инфраструктура, канализации, водоеми и така нататък. В Франция има силна инфраструктура. Си, къде има инфраструктура? В България няма и виждаме каква е разликата. А в целия Европейски съюз няма европейска инфраструктура на организациите. Няма, няма съделища, няма прокуратури, няма, няма неща, които да следят за корупция, няма неща, които да следят за Различни законодателства, как? няма една система, и имаме различни езици, което факта, че говорим различни езици, ни прави обединение. Америка, това е разликата, че говорят един език. Много, има чувство за много голям плюс има е това, да. Абсолютно. Говорят един език и това създава усещане за национална обединеност. А при нас това, което се насажда омразата към Европейски съюз и едни към други държавите вътрешно, това е само в плюс за Русия, за да. щатите и за Китай. Представи си, че Съединените щати учиха, имаха различни езици. Първо да кажем, в Нью Йорк се говори по-италиански, защото са и италиански мигранти повечето били, другаде немски, английски и така нататък. И испански. И си представи сега, че всеки щат. Си учи собствена история. И не учиш толкова американска история, колко е Велика Америка като държава. Ема, че при Тексас, а, тук, нали, а, да кажем, а, севера ни е ба майката, ние трагим разните те а Севера също учат, че юга там в щати и се мрази. Те нямаше да бъдат тази сила. Те Точно, нямаше. В Западна Европа до голяма степен се препокриват далечната им история, учат много римска история. Ние почти научим римска история в училище. Аз бях много разочарован от себе си, колко малко римска история, римско право знаех, когато влязах в университета в Австрия. И всъщност тогава почвах да попълвам знанията, обаче то въобще не ти наваксва цялото детство, че не се учил римска история, римска организация на държавата, римско право и така нататък. това е, мисля, че огромен минус за нас, българите и източноевропейците. И а, мисля, че Римската цивилизация, римските закони, изучаването им може би са някакъв начин да погледнем в тази посока, защото римляните, какво са правили? Правили са Европейски съюз плюс Северно-Африкански съюз. Били са много толерантни прено, защото много се интересувам от евре, еврейска история и религия и. Примерно това, което са по. На, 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 когато завземат римляните някъде, те са били много религиозно толерантни. Те са казали така, вие може да си ползвате вашата религия, да почитате вашите богове. Единственото задължение е да почитате и нашите богове. Хората са били, окей, окей, какво значи да ги почитаме? Ми просто да има и статуи на важни, на важни да, места. Да има данъка на, и на важни места на да има статуи на нашите богове. Само това. Единствено евреите а, са се борили против това, не са го приемали, защото те в тях не, не, не такова се казва, а, да, има, да нямаш друг бог, освен, да не почиташ друг бог, освен мене. И те са рушали тези статуи. И затова римляните са ми бали майката постоянно, имало там постоянно възстания на, на, евреите. Заобщо взето са били най-коравата им провинция, с която най -такова. Но идеята ми е, че римляните са били изключително толерантни. Точно какви са основите на европейски За е, Затова е. и, и Римс... османците са ни държали 500 години, защото са ни позволявали да си имаме това, да си имаме онова църквата може да е има, трябва задължително да е по-ниска от джамията. Еди си кое може да го има, трябва задължително да е Рели... по много И са хора... ни позволявали доста, ако са ни мачкали още повече, и така както са ни мачкали като възстанем или нещо е такова, ако постоянно така са ни мачкали, ние сме щели да се освободим по-рано, щели сме а, да възстанем. Много хора не осъзнават, че реално Османската империя е била най-религиозно толерантната а, държава по това време в Европа. И тя е една от причините, евреите, когато кралицата в един момент гони евреите, защо прямо всички евреи в Гърция, Турция и България, техният език ладино, той е испански, той е стар испански диалект. Защото ги гони кралицата от Испания. Им каза, тази имате две години да се махнете. Защото иначе бъдат убити. Просто за такава религиозна нетолерантност говорим в Европа. По това време, ако не си католик или не си от таковата, квато е одобрената, ти, ти си мъртъв, ти отиваш на кладата. няма... Е... Единствено османската империя позволява да имаш кефти да си мисиоманин, кефти да си християнин, кефти да си евреин. Хората не го разбират. Именно заради нещата, Дай, които... Има предвид 500 години, няма как се съхраним нашата религия, нашата реч, нашите обичаи. няма как то, да то, се... това е проблема, че това не се учи в училище, нали? А, а, или може би вече се учи. Но преди по време на комунизма, тъй като Турция била приемана за врага НАТО, трябва да бъде създадена а, много антитурска е, така, нагласа. Е. И са създадени нали, пропагандни филми, като а, време разделно, да кажем, той е филм, който е базиран на верни на верни неща. И да, и те Но... са ни мачкали също, значи пичове. Той е на верни не, Като кажа нещо такова, не си мисля, че отричам, че са ни мачкали, че са не, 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 не. Са ни колили, и така нататък. Но зависи как го представяш. Но... Българските владетели също са ни да. мачкали, също да, са, да, са ни колили, Прави се, време. защото това е пропагандата. Не казвам, че време е разделно, а са неверни събития. Те са напълно верни събития, които са се случили и е била голяма мъка. Но по същия начин може да се направи филм за това как християните са правили абсолютно същите работи. Цар Борис, когато приема християнството, той вбива... и е да ти кажа. Ако се направи филм... Чуй как разликата. Цар Борис не е оставил един в един... да вярва. За колко? 20-30 години управление. Османската империя за 500 години ни е оставила всичките българи да си вярваме в християнството. На Солун, техния а, светеца на Солун, то даже е празник, мисля, че не помня, в Солун тогава мисля, че е почивен ден, е свети а, Димитър Солунски. А, вярва се, че когато българите а, са обградили Солун, а, защото ние какво че в нашата история, Велики хан Крум обсажда Солун и обаче умира по време на битка и затова обсадата е нарушена и не можем да превземем Солун. Разбира се, това в наш... ако аз го чита си казваме, изглежда романтично, изглежда като една военна операция. В същото време тя е била свързана с много изнасилвания, опочараване, избивания на невинни гърци и понеже са се, се молили християните на свети Димитъра да ги спаси и да не се превзема града. Той прави така, че българите да не могат да го превземат. И ето виж една и съща история, една и съща случка, колко пропагандно... Значи всеки завоевател изнасилва по нея години. ти на войската заплатата е едното, заплатата им е била висока и ти като им е обещаеш да. и нямаш парите кеш, ти трябва от завоюваните реално да ограбиш да и да събереш парите, които си обещава за плата. Но другата, много по-висока заплата е било изнасилвания, банета, плечкосване на... Всичко. Даване на земя после нали? на други на неща. Земя. А... Та земя си я вземал от някого, защото тя е обработваема, хубава земя. Не му и... даваш някаква земя там в Канарите, където никой Идеята, е. че по гадни и добри работи са се случвали по това време по целия свят. Но ти, избирайки какво да покажеш и какво да обучаваш децата, създаваш абсолютно различна история. Еми аз се радвам, че сме освободени, радвам се, че сме си българска държава, радвам се, че сме се съхранили и че си имаме всичко, което си имаме. И както ти казах, радвам се понякога даже, че сме по-слаба държава, защото в нея успяваме да примерно да не участваме във война. Е, виж в крайна колко е по-голяма и мощна от нас. 44 милиона, брат. Просто сме големи късметли да не участваме във война. 44 -4 милиона. Да Дай не Боже да не ни вкарат тези идиоти, защото правят нас много не да... си да ни са, вкарат. Ние във война. нямаме... А, то аз... Какво да ти кажа? Кой може да нападне? Путин? Под какъв претекст? Да изгони, базите, да изгони базите, да изгони от а, военно. Ама ние сме в НАТО, той нападна ли, той напада НАТО. В смисъл, от тази гледна точка не вярвам. Така че нашата слабост е нашата сила. Добре, бързо да кажа две-три новини. Индия уволни военните, които по погрешка изстреляха ракети в Пакистан. Това са, само да кажа, Индия и Пакистан са две ядрени държави и някакви тапанари са, по погрешка са изпратили ракети там. А... И 100 години е бахти конфликтите. Да. Най-сериозните конфликти. говорителя на Китай... А, е, това ще го покажем другия път, когато пускаме. но говорителя на Китай на Външното министерство Яко Тролва пуска в Твитър мимчета и се бава с Америка. А, мозъка на... Мозъка на Путин. Александър Дугин този, той е руски философ, за който се смята, че е вдъхновителят на Путин за всичко, което прави. Та, неговата дъщеря е била убита, тъй като в колата е била поставена бомба, за която се смята, че бомба всъщност е била предназначена за самия Александър Дугин, който в последния момент не се качва в колата. А въпрос е, кой може да си позволи да взриви най-големия приятел на Путин и то в Москва, от външно министерство веднага фърлиха вината върху Украина, което в мен поражда вече много въпроси. Толкова ли са слаби разузнавателни служби на Русия, за да го позволят това? Инстинировка на руснаците ли, защото мен не ми се вярва да може такава атака така, да бъде извършена в Русия? И после си казвам, колко манисна един руско говорящ човек да отиде в Русия, дори да е украинец, и да постави бомба, защото това не е колата на Путин, а колата на, окей, на дъщерята на, на някакъв негов приятел. А, което означава, че. А, това е хубаво. Да, не знам какво е това. Просто не го съобщавам. Така, модерна съдифайзер за кражба на на патента за вакцина. Модерна имала една технология, която а, за РНК а, вакцини, която тя е патентовала доста време преди началото на пандемията. Когато започва пандемията, а, те казват, че няма да тръгват да търсят, да търсят юридическа отговорност от никой, който иска да ползва техния патент, тъй като тук става въпрос за доброто на човечеството и важно е всички да се обединим. Добре, да, ма приключва пандемията горе-долу и те казват, че Pfizer е вече направил 22 милиарда, използвайки техния патент. И ще го гонят за... ще го съдят за всички печалби, които е направил Pfizer от 22... от март 2022 година. отговор на Pfizer е духайте супата. Това е абсурдно. Това си наши технологии. Така че в момента ще се съдят. Е много заведено е дело в Масачузетс и в Германия. И ми е много интересно какво ще се случи. Uh, уж беше за хората, ма вече няма нужда за хората. И е фанал гият, защото модерна са направили към... Те са... се са занимават само с тази вакцина, друго не произвеждат и са направили към 11 милиарда доходи печалба имат, доколкото Pfizer се занимава с всякакви други работи, но е генерирал 22 милиарда печалба. И модерна ще ги съдят. Така. Uh, Китай произведе uh, роботи, риби роботи, които ги пускаш в водата Uh, и ядат микропластика, така че пфф, може би ще се почисти малко морето. Отиваме към пишчици. Uh, моята любима пишка беше от миналата седмица. Ние тогава бяхме във Варна, когато една сутрин се събуждаме, гледам Фейсбук, целият полудял. Помниш ли, когато целият ти фид беше пълен с коментари, които рандъм хора оставят на, на, на някакви страници големи, примерно. Така, аз, прино в момента, ако напиша, преноследвам следвам Леди Гага и напиша на страницата Леди Гага е искам да пръсна, то коментар няма да се появи в ида на абсолютно никого. Гбъг ага. в системата на Фейсбук беше направил така, че абсолютно всякакви коментари на всички страници, които чете, ще идват. Именно, прино ми идва. Uh, някакъв спам от Offspring, някакъв им писал, примерно, нали? Е, здравейте, много сте готини, малко някой праща меме на някаква страница, някакви глупости. Аз казвам, поудял ли ми е Фейсбук? Беше един ден, но беше много, много яко. Мен много ме изкъв цялата работа. Uh, така, за деня на Украина, или деня на украинското знаме, украински хакери са хакнали скрити камери в uh, Москва, учреждение в Москва. Те скрити камери, security камери, те имат и микрофони голяма част от тях. И те, които са хакнати, украинците в деня на, на Украина са пуснали в руски а, учреждения да звучат украински патриотични песни. И гледаш прино камерата, както снима някаква банка или някакъв офис и изведнъж се чува украинска песен, която е антируска или там някакъв в този стил. И гледаш руснаците, те само гледат откъде идва звука на и могат да после почват да сочат и така. Една малка победа за Украина а, и така а, пилоти и завършвам с моята любима пищица новина, която минала седмица забрах да кажа, а, но пилоти а, пилоти на Ер Етиопия мисля, че етиопски са били трябва да летяли са от Северен Судан или от, от Судан за Етиопия и 30 минути преди да стигнат летището от. Контролната такова се опитва да се свържа с тях, но няма никакъв сигнал. И, а, никакъв сигнал. И оказа че те са заспали. Най-накрая са ги събудили с аларма. И те са събудили, били са леко сънени, са успяли с голям зор да при втория вече опит, защото са изпуснали летището. Те са заспали, не, не е имало... Те после са казали, а системата не е работ... Тя Си... Що не сте отговорили, ми тя системата не е работила. Като не е работила, вие сте будни би трябвало да си преземите. Ами, еди, какво си? Накрая си признали, че са били заспали. Не ги е събудила радиото, там системата радиото. Събудила ги аларма на самолета човек двамата. И те вече при второто захождане тогава са. Първия самолет, в който пилотите спят, а пък пътниците не могат да заспят, седат на штрек будни. После бомито да ми казва, че е сейф пътуването с самолет и да ходим там. По тия Искам да завърша с един въпрос. Някой прави ли тази диета, защото започнаха едно ядене на ден? One meal a day. Uh, чувствам се добре, имам енергия, но е правил един ден. <сък> правил съм го брутално бързо се отслабва. Има огромно. Uh, да. Ама всичко младеж, каквото искаш за Това да, е ден. Да, да. Някой прави... Колко време си е правил? Два-три месеца, примерно. Ко... Познавали сме те тогава? Да, да, да. А имаш ли енергия? Имах, да. Що е спря тогава? Отслабваш За, и имаш защото, енергия. Защото, когато се разглезе, като почна да ям 2-3 яденета, почвам 3-4, почвам 5-6. Е, яренета. това снакването и мънченето постоянно yeah. е това, което разваля. А, ми, нека искам някой да ми пише а, дали, ам, дали наистина. Из нашия гаден живот да работим до 12 до 1 часа вечерта. Обикновено не, около теб има адски много дет снакват Чипчета, не знам всикор, Волета. Ти си волята, какво ти Волята. И ми волята, ама волята съм я впрегнал в други работи. Аз имам определено количество воля и си ги Викаш волята на човека е до определено место. Не може е, да е безкрайна да имаш без, воля. Безкрайна воля. Не може и от жени да. Значи да не можеш ти да си фитнеш джия по цял ден да ходиш да, да и да си доктор по ядрена физика и да имаш воля по цял ден да решаваш формули. И... Или едното, или другото. Не знам, ако има някой, който го прави това, нека да ми каже какви са впечатленията. А, аз лично, ето вчера съм ял в 5 след на шоуто не съм ял, след шоуто се прибрах, заспах гладен, събудих се свеж, ходих да тичам, пих кафе, чакай тук с тебе, Британен а яде. Ефект, шут нещо. А, да, но, а, да, съм. Чикво ти е, бе? Е, ми малко, сега и какво ми е? И ти имаш да сваляш, и, и аз съм -сва? да сваля. Е, ми даре, аз съм по-дебел. По ако си моя ръст, мисля, че ще си по-фит от мене. А и ако аз съм на твоя смисъл, мисля, че височина към кила сме, аз съм по-зле. Но. Благодаря. Но, вие бъдете супер добре, пичове. Вие бъдете нашите дебели олигарси. Да. Фабрите ни. Подкрепете ни, за да може Ники Банков да си купува и второ ядене на ден. Цъкнете Join или стани член. Сабскрайбвайте, задължително шервайте и лайквайте like този епизод. Благодарим ви, че гледахте. Чао и до скоро. Обичам ви.